Здравейте на всички! Това е шоуто От вас към нас! Аз съм Ели. Аз съм Дени. И днес имаме тези писма ги взехме пресни от преди малко. От фурната, да. Първото писмо е от Мичката 333. Мичката ни пише... Мичката ни пише: Здравейте на всички! Аз съм Мичката 333. Казвам се Михаил Драгомиров Ценков. Много обичам да ви гледам. Вие ми давате страхотно настроение. Сега за жал съм в Англия и не мога да ви гледам. Ще изпусна малко от вас, но ще ви гледам на Фейсбук страницата ви. Надявам се скоро да се върна в България, за да ви гледам и пак да се смея. Вие дарявате хората с много усмивки. До четене, мили мои Ели и Дени. До четене, Мичката 333. Мичо. Следващото ни писмо е от Сани Мадами 6. Сани, ти ни пишеш 2 точки. 3 точки. Не, 2 точки. Здравейте на всички! Аз съм Сани Мадами 6. Името ми е Санита. Яко ли? Второто ми име е Младенова. Номер 6 съм в клас. Оттам идва името ми Сани Мадами 6. И аз съм номер 6. Имаме 48 деца в клас. Така. Майка ми е Искра Бояджиева. Баща ми е Искрен Бояджиев. Много обичам да ви гледам. Вие сте страхотни и много ви харесвам. Сега в момента съм при баба си в Лом и от тук ви пиша. Чудя се, дали да не ви намина в Монтана. Може ако искаш. С много радост ще дойда. Довиждане от Сани Мадани 6. Какви са тези реклами? Има по-лесно решение. Добре. Така. И последното ни писмо за днес е от Ladyboy 173. Ladyboy ни пише... Ladyboy. Здравейте! Знам, че името ми е смешно, но всъщност ние сме двама човека. Аз съм Лейди, казвам се Емануела. Бой е моето гадже Истислав. Не помня ли за един? 17.3 е датата, в която се запознахме. 17.3. Добре сте го измислили. 173, 17.3 сте се запознали. Така, ние с приятеля ви много обичаме да ви гледаме. Винаги, когато нещо се скараме, започваме да ви гледаме и си връщаме усмивките. Вие ни допълвате. Много ви обичаме. Без вас нямаше нищо да е такова, както сега. Подкрепата на МТЛ! Ние сме химията между вас, нали така? Ние ви допълваме. Да. А сега новини от света. Ще започнем с вестник Земя. Първата новина. Парламентът под обсада. Протестиращите с пореден опит за нов 10 януари. И така. Японци чакат на опашка пред бухалски кафенета. Бухалски кафенета. Верно ли? Да. Кафенета с котки, компаньонки в Япония отстъпваха на последна мода заведенията, в които посетителите се забавляват в присъствието на сови и други нощни птици. Това е много интересно. Да. Така. Трябва екскурзия до къде първото ни да е до там. Япония. Така. Сега. Ще продължим с една новина от нашето училище, четвърто основно училище Иван Вазов! Не се разсейваме. То, опресани! То завърши 45 години навърши! Браво!
Ето един цитат от нашата директорка. Не се гаси туй, що не гасне. Скъпи ученици, учители, бивши възпитаници на четвърто основно училище. Иван Вазов! За нас е огромна чест. За нас е огромна чест, че нашето училище навърши 45 години. Това е една доста зряла възраст за един човек, в който се взимат важните решения в живота. Така, ето. Госпожа Велизарова е нашата директорка. Така, сега искаме да ви покажем само нещо, което... Значи, вижте. Това е моят проект, а това е рисунка на Дени. Браво! Да, ето я. И сега, за накрая, малко настроение от вестник Трета възраст. За нас първа. Да, малко вицове. Два. И малко каламбури. Интеграция. Леля Пена дойде от града, за да види къщата си на село. Приближи се и не можа да повярва на очите си. Вътре 4 млади цигани копаеха градината й. Какво правите, бе, момчета? Провикна тя. Най-едрият каза. Помагаме ти, Лелю. Ние вече се интегрирахме. Учени обществото, училището, църквата. Европейци сме. Няма да крадем, а ще помагаме на старите и болните. Господ да ви награди, трогна се жената. На другия ден сладкарницата Наса каза на Пена. В твоя двор непрекъснато копаят цигани. Някой е пуснал слух, че някога дядо ти заровил гърне с жълтици там. И сега, като за край, малко каламбури. Това са думи, които имат две значения. Да. Нещо такова. Така. Далеко гледа. Заслон. Заслон за един слон. Боримечката бори мечката. Музикални. И сатир и кон. Това беше всичко от нас. Чао! Това беше всичко от нас към вас и от вас към нас. Сачо!